Актуална информация към последните минути за състоянието на републиканските пътища. Както очаквахме, имаме обилен снеговалеж, основно на територията на Източна България, който плавно започва да преминава към Централна България и на Запад. Обилният снеговалеж обхваща цялата територия на Източна България. Навсякъде работят почистващата техника, обработва се, тъй като очакваме спадане на температурите, така че съгласно изискванията и нормите, фирмите за поддържане извършват необходимите действия по подготовка за спадащите температури, за да може да бъде така обработено и изчистено, особено за нощните часове. Към момента няма инциденти, към момента няма затворени пътища извън един малък участък на третокласен път в Кюстендилска област, където за момента е най-силен снеговалежа, най-обилен. Очакваме снеговалежа да не спре до утре след обяд 5 часа в Западна България, което е доста така сериозно време траене, дълъг период от време ще имаме тези снеговалежи. Техниката няма да спира да работи, въпреки че би следвало да изчакаме снега да спре и чак тогава да започне обработването на пътната мрежа съгласно нормите, но предвид, че искаме в максимална степен да осигурим и да обезпечим нормално придвижване и да не затваряме пътищата, продължаваме да обработваме, за да и пътищата са проходими при зимни условия. Ще се извършва и за момента се извършва само превантивно, временно спиране или ограничаване само за почистване на тежкотоварни превозни средства, като например в участъка на магистрала Хемус при Витиня, където имаме двупосочно движение. На останалите места все още няма въведена забрана за тежкотоварните превозни средства, но такава очакваме да има в по-късните часове на деня и на нощта, съответно, когато се наложи. Същото важи и за третокласната пътна мрежа, която при увеличаване и на вятъра, продължаване на снеговалежа, може да се наложи да затваряме поетапно някои от третокласните пътища. Това е състоянието към момента, така че инциденти няма, затворени пътища няма и няма критични ситуации, но очакваме да продължи повече, почти 24 часа да продължи снеговалежа, което съответно изисква допълнителни мерки и усилия. Екипите са ангажирани основно с подпомагане на почистващата техника, за да могат колегите да си свършат работата. Има един участък, който е затворен, но това е третокласен път в област Кюстендил. Той предполагам, че в по-късните часове ще бъде почистен. Има два тежки пътни инцидента в страната, но те не са свързани с лошото време. Има инцидент на територията на област Ловеч, на пътя Ловеч-Троян, с един пострадал, който в последствие починал в болница, и един инцидент с пешеходец на територията на София, където също, за съжаление, починал. Но пак казвам, тези инциденти не са свързани с усложнената зимна обстановка. Бих искал само да поясня за един път, който е спрян третокласен. Това е пътя между Рилски манастир и Кирилова поляна. Служителите на областно пътно управление са се качили догоре, значи пътя свършва някъде на около близо 1900 метра. Разговарано е с надморска височина 1900 метра. Разговарано е с хората, които държат там две заведения. Те имат огромен опит, те си живеят там целогодишно, имат моторни шейни, имат храна, имат всичко. Така че няма никакъв проблем по затварянето на този път. Надяваме се, че когато се усложни обстановката, тогава ще спазват указанията и ще ограничат движението. Предполагам, че в момента няма необходимост от ограничаване на движението. Всички пътища са проходими, движението е нормално, полицейските екипи са на място, почистващата техника, така че всичко за момента е спокойно.